И Soulskits. Тез до мен бая ги фана. Тез до мене не ги пуска. Ръцете да сочат тавана. Бях и дури да се пускам. Идем за джангъра и джумбиша. Хиляда маняка е тука с мене. Няма кой да ни спре и да тичат. И не ме бе за тебе. Какво ще направи сега? Какво бе? Питам та какво бе? Ма какво бе? Познавам тия дет продават и тия дет си купуват. Тия дет ги пазят и тия дет всичко чуват. Платените на бара, дето ми фърят белтъци. Гамените в квартала, дето не пускат фантъци. Те с балъци могат само да са факат и да знаят. Тия дето харесват на мен ми лапат. Да, що сме яки, надъхани. Действаме ти се, но бият хиляда тъпани. Докато те почиват, ние бачкахме. Докато бяхме зле, не се оплаквахме. Влязъл си веднъж, вече няма не. Всички ще валашкаме. Тез до мен бая ги фана. Тез до мене не ги пуска. Ръцете да сочат тавана. Бях и дури да се пускам. Идем за джангъра и джумбиша. Хиляда маняка е тука с мене. Няма кой да ни спре и да тичат. И не ме бе за тебе. Какво ще направи сега? Какво ще правиш, нека видиш, ко не знаеш как се пръскаме tonight. Ти сос няма как да спре, тук сме да мачкаме, от махали изкачаме. Но газ, даваме на къс, бас подаваме на бас, да се хванем бе. Че там откъдето идваме, няма да мой да дишат, им мръдни са, че миришеш бе. Нямаш сос, нито имаш флекс, помня като бях небесни, съм Khaled, но we the best. Нашите ерн, това ще е гиван, ти си тъп, ти си риба, мой твоята пак ми намигна. Никога не би разбрал какво ми е на мен. Някога живял ли си ден за ден? Един път стана, ама втори път не. Весел махъс наляво, подаваме масето. Тез до мен бая ги фана. Тез до мене не ги пуска. Ръцете да сочат тавана. Бях и дури да се пускам. Идем за джангъра и джумбиша. Хиляда маняка е тука с мене. Няма кой да ни спре и да тичат. И не ме бе за тебе. Какво ще направи сега? В махлата съм си в нас, баси кефа. Махаме глави си, майски фас, баси кефа. Тук мъглата е под нас, баси кефа. Който е срещу нас, значи е срещу успеха. Ей ти, дето сипаш, я зафакай. Дето много коментираш, я зафакай. Не е заплаха, брат, просто вари зафакай. Чули ся любимия цитат, я зафакай. Какво бе?